Здравейте, приятели! Изберете една карта от 1 до 3. Тя ще отговори на въпроса ви. Какво иска бившата на партньора ви от него? За всички, които избраха вариант една карта къща. Картата къща често е свързана с стабилност, семейство и минало. В този контекст това може да означава, че бившата все още мисли за стария дом или отношенията, които са имали. Търси емоционална сигурност или познатото чувство от връзката им. Може да има желание за поддържане на контакт като семейни или близки хора. Понякога показва и общи въпроси за дом, имущество или деца. Основната енергия е носталгия и връзка с миналото. За всички, които избраха вариант 2 карта змия. Картата змия в Ленорман често символизира сложност, ревност, стратегия или скрити мотиви. Тук това може да означава, че бившата изпитва ревност към настоящата връзка. Може да се опитва косвено да влияе или да създава напрежение. Има неизяснени чувства и не е напълно продължила напред. Понякога показва манипулация или игра на контрол. Основната енергия е сложни емоции и възможна ревност. За всички, които избраха вариант 3 карта кораб. Картата кораб е свързана с движение, дистанция, пътувания и нови посоки. Това може да означава, че бившата търси затваряне на цикъла и продължаване напред. Поддържа контакт по практична причина пътуване, работа, промяна. Може да иска приятелски или подалечен контакт, без сериозно връщане. Символизира емоционално отдалечаване. Основната енергия – движение напред и дистанция.